Силикон за рая. Ако съм сгрешил, прости ми. Тогава защо ме наричаш проститутка? И какво, ако още утре ме оперират? Каталина, не бъди наивна. Кажи ми, какво искаш от мен? Обещавам ти, че никой, абсолютно никой няма да се забърка с госпожицата. Спрете! Определено някои хора са слепи за късмета, Каталина. Само не ми казвай всяко зло за добро. Моля те. Проклетите кучи синове са избягали. Ола, Химена, Ванеса и аз сме проститутки. Момичета, ако наистина не сте спастили пари, знаеш ли сте загазили? Колко струва операцията? 5 милиона. Трябва да свърша една поръчка и печалбата ще е за теб. Хлътнал съм по едно момиче, а то дори няма силикон. Ще кажем на Лорена да я доведе. Намерих ти работа, деца. Ще работя в една фабрика за бельо. Как ви се струва? Готово ли е? Добре, кукли, сега е ваш ред да се съблечете. Да, но първо ще ти поставим превръзка на очите. Не, така не е забавно, искам да ви виждам. Важното е да ни почувстваш и да ни отгаднеш. Моля ви, нека погледам, после ще ми завържете очите. Не, драги. Виждаш ли нещо, Хорхе? Какво правите? Джесика, току-що си свали сутиена. Боже мой! Аз съм сляп, ще умра. Преди да започне шоуто, ще ти зададем няколко въпроса. Питайте каквото искате, котенца. Обещавам да ви наема един голям луксозен апартамент, а всяка от вас ще получи по една кола и ще ви заведа на пътешествие в Европа. Чухте ли ме? Така ли? И с какви пари, Хорхе? Ти си обикновен бодигард. Не, куклички, грешите. Започнах изгоден бизнес. Ще пренасяме дрога с Мартинес. Поздравления! Браво на теб! Добре, първият въпрос. Би ли искал да Казвай, скъпа. изнасилят майка ти? Що за въпрос? Разбира се, че не. Сега е мой ред. Ще ти е приятно ли да изнасилят сестра ти? Не, разбира